Агенцията за борба с градушките откри активния сезон по градозащита. През тази година на разположение на агенцията са над 18 000 ракети, които ще бъдат изстрелвани от 261 площадки. В Северна България, както виждате в синята, заградено с син цвят, са където се намират нашите командни пунктове. Това са Видин, Монтана, Враца и Плевен. А в Южна България това са области Пазарджик, Пловдив, Стара Загора и Сливен. И добрата новина, която може би повечето от вашите зрители знаят, че през миналата година пуснахме вече нови два полигона. Това са в областите, където е Тъжа, село Тъжа и в област Хасково. След разширението, което се осъществи през 2019 година, в момента защитаваме чрез ракетен способ близо 22 милиона декара, което между другото представлява една трета от обработваемата земя в България или една пета от цялата територия на страната. Стефан Георгиев обясни защо не е имало възможност да бъде предотвратена градушката в Казанлък. Точно както беше и по прогноза, както е следено и от нашите радари, видяхме клетките, които се образуват, разбира се, бяха обработени. Сега, за стечение на обстоятелствата, клетката отиде в град Казанлък, където знаете, че над големите населени места, заради мерки за сигурност все пак, е забранено да се стреля и, за съжаление, града падна в град Казанлък. Доколкото знам, размерите на градовите зърна не са били толкова големи, но определено е направило своя. Георгиев допълни още, че тази година ще се осигурява и радарно покритие на атмосферата на територията на България с 6 метеорологични радарни станции.